Вече се замина.
шарени картинки, гледат с поглед на тъжен. Карамфили и латинки, здравец и божор червен. А пък буквичките ясно, шепнат стъничко гъще. Бива ли така ужасно, да реве това момче? Хайде, Ралко, хайде, майка, ще ти кажа, чуй добре. Това е запетайка. Той е точка, той тире. Не, не искам. И не зная тези букви да редя. Ще отида да играя. Вкъщи няма да седя. Не така, така не бива. Някога ще порастеш. Всички с теб ще се подбиват, че си глупав и невеж. Иска ми се да ги сгаза, всички букви до една и букварчето до мрак. Ще го спрятваме. Виж, наистина го сгази. Ралко, може ли така? Не съм смей. Сядай. Бива ли юнак да плаче, щом е вече първи клас? Ей, от него няма мира, все го карам да чете, но дума не разбира и не ще лета, не ще. Що ме тъй да ме послуша, всичко да запамети. Слушай, мое внучене, наостри за миг уши. Преди цели 9 века в тази хубава страна, неграмотен бил човека и живеел в тъмнина. Всяко българче тогава не разбира учетно. Имали сме си държава, но сме нямали писмо. Сон, синко мой, живели двама братя, куми смели. Те измислили тогава българското АБВ, на което за прослава пишем дълги векове. Затова ги слави Ралко, всяко българско дете. Затова сега от малко то се учи да чете. Бубичките ги почитай, никога не ги дочи. Да ги назовеш, опитай, аз буката научи. Ей, момчето ми разбрали или още си сърдит? Буден ли си и заспали? Виж, заспа като пребит. Не види го, покърпи, за урока има време, нека мъничко поспи. Сън ли е това? Не зная, но пред мене мина страшен звяр. Не, в разхвърляната стая влиза новия буквар. Ти ми скъса най-жестоко, няма той да ти простя. Ти ме нарани дълбоко, идвам да си отмъстя. Ох, не дей букварка, мили. Ти ли не разбираш, ти ли толкова ярното? Ти си вече скъса моите кори. Тръгвай да те водя вече в Тилилейските гори. Не, аз искам там при мама. Чакай, моля те, постой. Няма време. Има, ще чета и всеки ден. Кой момченце ти е ти? От децата ти си само неграмотен и ленив. Хей, парко, не плаши го. Виж, трепери то. Излезе, или дружки. Влезте ми го. Ралко да поправи днес. Ах, буквара ти изчезнал, ни следал, не буквар. Хей, дечица на сокости, кой ви пусна тук при мен? Ние буквички сме малки, гости сме ти в този час. Първолаз показал ти неуморно сричат с нас. Знаем, ти не ни обичаш, че не сме били добри. Не желаеш да ни сричаш, тъпчеш ни с крака дори. Ние всички сме познати на децата в първи клас. Днес на хубави плакати ти изписаха и нас. Само ти не знаеш, Ралко, да ни пишеш като тях. Хайде, потруди се малко, сядай и учи без страх.
буквички. Буквички добри и простеци. Не са, си не са. Да че съм ме научи. Да че съм ме научи. Не питайте тогава. Всичко съм сънувал, значи, ух, какъв приятен съм. Празникът започва вече, хайде Ралко да върви. Дядо и бабо, вашето внуче, може от днеска само след като всичките букви научи да ви напише писмо. На кукленото царство дойде края, голяма съм и всички букви зная. И след вечеря без да сбъркам с ричка, на глас започвам да чета самичка. Тогава лампата по-силно браска, черешата отвън ми ръкопляска. В прозореца звездите се нареждат и мълчаливо с почет ме поглеждат. И се малка гълъмнила бледа, най-скъпата ми кукла тъжно ме гледа. И пишехме внимателно главно, с тя по А и Б, малко или главно, главно. Днес ставаше от вчера по-добре. Задачите с долезното труми решавахме за дружно глас. Тихове и прекърчурни се учихме да сричаме в глас. Затова за нас е днеска празник светъл и голям, че грамотни сме и разни книжки ще четем по план. На високо ще застана и със смихнато лице ще извикам колко мога. Аз грамотно съм дете. Аз грамотно съм дете! Така, в кошничката има дата. Всеки от нас ще излезе, ще се изтегля една, прочита една глас и отгапа. Ако не може, се обръща към останалите, които вдигат ръка. Да почертаваме. Хайде, пристрашите се. Не. Изтегли са тук на място, тогава. Миме. Светлио. Кой почва първи? Ай, любимето да почваме. Когато бореже копача, очите му мачат. Що е това? Браво! Следващия. Айде, хайде. Казвам вече. Капят жълтите листа, штъркът шарен облетя. Когато е това? Кога е това? Те така да почиви. Хайде. Кога капят жълтите листа и штъркът облетя? На юг. Кога? Слушайте.
Небето е постлана. Що е то? Ясно. Yes. Що е то? Габри, мога да се да. Моля те нещо. Те го искам. Чухте ли сега? Не. Казвай, ето сега през пролетта се облеч. Кое? Пролет се облеч, а и се облеча. Бибил, кажи. Или посочи някой, що не може. Браво. Дърво, усъди. Мити, тихо. Полета, притката, агънца, телета. Кога е това? Кога е това? Що е си жопа? Волета. Кога мислите, че е това? Звучи някакво. Хайде, Роза. Запазете тишина, за да чуете гатък биде. Бегача през зелките гризач. Що е това? Той може да отгадне. Не ми дигайте на мен ръка. Той може да отгадне. Зая. Браво. Аз ще имам що е новия. Аз ще имам що е новия. Аз ще имам що е новия. Аз ще запазете тишинка, моля да ти биде. Дебело подчертавам. Някога извън духът, ветровете, дни, шога е това. Ами, какво подсказваме? Не знам, че не знам. Е, как? Шифона, че не можам да. Анджелина и мама да молим сирето. Зимата, да, ох. Моли. Анджелина и бутмана. Добре, Анджел, дай. Избората, като шета с губи, храсти и дървета. Що е това? Чакай, тя може да познае. Сещаш ли се? Как е да ще? Я прочети високо. Из гората като шета куби, храсти и дървета. Що е това? Фууу, и пучи даже. И като ги скуби. Или защо аз? Ти си тази, която трябва да посочиш това да отговори. Коя пучи? Агна. Браво! Ясно ли се? Кто ще хайде? На зелено дърза, дървче, зелена кабана, що е то? Жълът. Остави, айде съвелта. Thank you.
мога да научите всички букви, за да можете да четете. Сутрин с него сричам буквички на глас. Колко го обичам, той букваче аз. Буквачи ти другаче на детските ми дни. За тебе ще се спомням до дълбоки старини. Богом миличко, буквачел, мой приятел любим. Весело ми е, макар че трябва да се разделим. Ти разкрини АБВ-то, тея чудни стъпълца, към науката, където мамят нейните слънца. И макар да се прощавам и поемам път широк, никога не ще забравям твоя първия урок. Богом мило другаче, с Богом мило другаче. Богом мило другаче. Богом мило другаче. Да. Заповядайте.
Дълбока благодарност към вас, учителите, че се грижите така за тях.
от собствени деца, че го учите да пишат и четат и всекидневно показвате това отношение към децата. И така, да кажем, че много ценим. Смятам, че всички ги помислят. Скъпи деца, вие вече сте големи, умни и възпитани ученици. Желаем ви от все сърце, бъдете примерни, прилежни в училище, бъдете горди с това, което сте, радвайте нас, вашите родители и учителите и прославяйте нашето училище. Честит празник, първокласници! Смело? Торта? Я сега да видя.